Здравейте, аз съм Росица Чолакова, йога 200 часа онлайн. Днес ще представя практики, свързани с трета чакра – Манипура. Манипура означава блестящ камък и е свързана с нашата воля, сила и енергия. Трета чакра се намира в областта на слънчевия сплит и нейният елемент е огън. Дихателните практики, които са свързани с нея и ще представим, са Капалабати, Бастрика. И помежду им ще направим успокоително дишане Уджай. Балансирането на трета чакра дава възможност да освободим нашата енергия и да трансформираме нашата несигурност и неспокойство в сила за живот. За настройка на ума ще изпеем 3 пъти мантра Ом. Заставаме в поза Падмасана или лотос. За тези, които позата е все още малко неудобна, може да бъдат в поза Сидхасана или Сукхасана и да поставят под седалището тухличка, навита кърпа или възглавничка. При седеш пълен лотос, Падмасана, не е необходимо да си напомняме да активираме Мула Банда, но когато сме в поза Сидхасана или Сукхасана, трябва задължително да активираме Мула Банда. Тя се намира в зоната под сакралната кост или още перинеума. След като сме седнали в поза, задължително активираме Удияна Банда и Джаландара Банда. Удияна Банда, за да сме сигурни, че е активирана, може да поставим длан, като котрето отива на безименната кост, а палеца на последното плаващо ребро. При вдишване и изправяне на корпуса трябва да имаме горе-долу около 1 длан разстояние. Джаландара Банда се активира, като придвижим брадичката към ключицата. Джаландара Банда е в областта на щитовидната жлеза. По този начин стимулираме и нервус вагус. Изпяваме 3 пъти Ом. Може и мислено. За пранаяма задължително продължаваме да бъдат активирани 3 банди. Първото дишане, което ще направим, е Капалабати или още блестящ череп. Капалабати е коремно дишане, може да бъде изпълнено бързо, по-бавно или най-бавно. 3 цикъла от Капалабати през промеждутъците повторения дишане Уджай. За да сме сигурни, че извършваме Капалабати правилно, може да поставим ръка на корема. При вдишване корема се издува и при издишване коремната стена се свива и рязко издишваме въздуха. Ето по този начин.
Продължаваме с успокоително дишане уджай. То е гръдно дишане. Капалабхати. Уджай. Отново Капалабхати. Следващата дихателна практика е дишане бастрика или ковашки мех. Бастрика е гръдно дишане и изпълнението му е свързано по този начин с изпълване на ръце нагоре и вдишване. При издишване сваляме рязко ръцете надолу. Дишанията могат да бъдат за начинаещи между 7 и 12, за напреднали може и повече. И двете дишания, коремното дишане Капалабхати и гръдното бастрика, имат за цел да събудят огъня в слънчевия сплит. Продължаваме с сет от асани, така наречения слънчев поздрав или Суря Намаскар. За тази цел много бавно и плавно освобождаваме краката от поза лотос. Изправяме се прешлен по прешлен. Ако е необходимо, леко раздвижваме. И заставаме в края на пътеката. Уверяваме се, че
Целият ни корпус е изравнен. Опашната кост гледа надолу, крака, колена са изправени по вертил. Започваме с събиране на ръцете пред гърди и мислено поздравяваме Слънцето. Това е поза Тадасана или още Самастити. След като сме заели позата, вдишваме и вдигаме ръце нагоре, хаста Утанасана. И свиваме корпус назад, отпускаме надолу Утанасана. Издишваме. Приготвяме десен крак за изпъване назад. Поза Санчаласана или ездач. Лицето гледа напред. След това поемаме въздух и придвижваме ляв крак към десен крак в поза Адхо Мудха Шванасана или куче гледащо надолу. Може да раздвижим тук малко краката. След това преминаваме в поза Чатуранга. Колена, гърди. В куче гледащо нагоре или Урдха Мудха Шванасана. Вдишваме, издишваме в куче гледащо надолу. Приготвяме ляв крак да отиде до лява длан. Отново куче, отново Санчаласана. Гледаме коляното да не преминава от пръстите на краката. Десен крак се придвижва до ляв крак в Утанасана. Вдишваме, плавно се изправяме нагоре, събираме ръце, хаста Утанасана, отново в Самастити. За да завършим целият цикъл, трябва да повторим и с другия крак. Отново, хаста Утанасана, Утанасана. Подготвяме ляв крак, Санчаласана. Вдишваме, куче гледащо надолу. Издишваме, Чатуранга. Куче гледащо нагоре, куче гледащо надолу. Подготвяме десен крак този път до дясна длан. Отпускаме лявото коляно надолу. Поемаме въздух и събираме ляв крак до десен. Утанасана. Издишваме. Поемаме въздух. Плавно се изправяме. Ръце пред гърдите. Хаста Утанасана. Тадасана Самастити. По този начин сме извършили цял цикъл. Нека да го направим още веднъж.
След 3 цикъла от поздрав към Слънцето може да направим поза Шавасана и да видим дали има промяна в начина, по който се чувстваме. Опускаме се прешлен по прешлен. И наблюдаваме как се чувстваме. Топло, студено. Промяна в нашата енергия. След това продължаваме с комплекс Паван Муктасана, като прегръщаме първо десния крак и придвижваме към гърдите. Ходило гледащо към пода. Отново, този път с левия крак. Вдишваме, прегръщаме, издишваме. Двата крака. Издишваме. Отново прегръщаме. Шавасана. Отново прегръщаме двата крака и преминаваме в поза на Васана. Поза лодка, задължително гърба изправен, корема стегнат. Краката могат да бъдат под ъгъл 90 градуса, могат да бъдат и изправени. Издължена форма на Васана. Гърба прилепен към пода. Отпускаме Шавасана. Отново повтаряме. Поемаме въздух. Задържаме. Издължена форма. Отпускаме. Отново Паван Муктасана. Прегръщаме. Навасана. Стегнат корем, гръб. Може ръката нагоре да пригърнем десен крак. Ляв крак. Десен. Ляв. Два крака. Отпускаме се на Васана. Издължена форма. Отпускаме Шавасана. Вдишваме, издишваме. Последен път. Паван Муктасана. Навасана.
издължена форма. Отпускаме. Събираме краката. Паван Муктасана. И плавно се изправяме в поза Уткатасана или поза стол, като присядаме, издължаваме ръцете нагоре, задържаме. Вдишваме, с вдишването събираме ръце нагоре, преминаваме в войн 1, извиваме тяло, като десния крак преминава и застава перпендикулярно на левия, като съответно гледаме тежестта да не пада върху единия или върху другия крак, а да бъде центрирана. Коляното не трябва да преминават пръстите, гърба и седалището трябва да бъдат на една равнина. Извъртаме направо, гледащ гърди и глава, стегнато тяло. Вдишваме, поза войн 2, издишваме. Уткатасана. Войн 2. Преминаваме в издължен вариант. Поставяме лакът върху лявото коляно и издължаваме корпуса. След това преминаваме в Шанти Вирбхадрасана по този начин, като хубаво издължаваме. Отново връщаме лакът върху коляното. Шанти. Издължена форма. Шанти. Отново преминаваме в войн 1. Вирабхадрасана. Уткатасана. Задържаме. Войн 2. Отново коляно бива опряно рамото. Издължаваме. Отново връщаме в Шанти Вирабхадрасана. Издължаваме хубаво. Лягаме за шавасана и водена релаксация. Плавно, прешлен по прешлен се отпускаме. Вдишваме, издишваме и отпускаме мускул по мускул. От пръстите на краката, през пръстците, коляно, бедро, седалище, корем, гърди, гръб. Издължаваме шията. Ние сме тук и сега. Освобождаваме се от всички мисли.
Освобождаваме се от несигурността, недоволството. Освобождаваме се от всички наши недостатъци. Ние сме с времето. Ако времето избързва, ние сме неподготвени. Ако времето се влачи, ние скучаем. Ако сме заедно с времето, ние сме подготвени и мъдри. Ние приемаме трансформиращата енергия на движенията и танца от асаните и пранаяма. Те докосват всяко ядро на наша клетка, започва да вибрира и се предава енергията от клетка в клетка. Плъзга се по нашите вени. Събужда нашата енергия, трансформира нашите недоволства в спокойствие, сила и енергия. Ние даваме възможност на тази енергия да изпълни гърдите ни. И имаме животворна енергия. Запалва се огън. Слънцето ни огрява. Ние поглъщаме тази слънчева енергия. Изпиваме я, както изпиваме чаша горещ чай. Тя ни загрява, тя ни подпалва. Тя ни дава гориво за действие и живот. Ние поемаме дълбоко дъх и даваме кислород на този огън. Изпъваме ръце нагоре, разтягаме се. И съживяваме нашето тяло, за да използваме тази енергия. Сядаме в поза лотос и завършваме нашата практика с изпяване на мантра Ом 3 пъти.